Здравейте, мама Мари Парлани и добре дошли в поредният епизод на World of Tanks, който ще ви покажа моя 8-ми танков ас с Тигър 1. Това специалното на тази игра, много неща. Едното от тях е, че я направих около 2 часа след предишния ми танков ас, който съм имал в предишния ми епизод. Сега в началото се чудех къде отида. Дали да ходя по двойката, дали да ходя на хълма, дали да ходя в средата. И накрая реши да ходя в средата на F6 някъде. Откъдето ще мисля и към хълма. Значи от F6 ще имате, можете да имате изтрели на всичко, което се подаде тук и на всичко, което се подаде и тук и се светне. И ако сте късметли, артилерията да не стреля по вас, нали. В случая това е картата Огнена дъга или нали, прохоровка версия 2.0. А това е Tier 9 игра, както можете да видите, и има по една артилерия в отбора, аз съм с Tier 1. И това е играта, в която аз исках да си направя, да си взема втори таленти на уредието, защото бях на няма и половин процент от тях. И както можете да видите, съм зарадил от началото подкрибени снаряди, които пробиват 237 мм средно. И съм абсолютно съм така решен да изкарам тези втори ленти и всеки път, когато вие сте на половин процент, трябва да направите една, две, три, колкото се наложи повече игри, като стреляте злато. Просто, нали, това не е нещо, което е незаконно, нелегално, забранено и така нататък, но ви гарантира повече пробивност, което ви гарантира повече демидж. А за да вземете лентите, ви трябва демидж. И като начало се показах, обаче ме светнаха, защото мен има два тир 9 и един тир 8 средни танкове, като и тримата имат повече обзор от мене, и всячески ще ме светнат преди аз да светна тях, което ще да става. И тогава видях пантера 8 и 8 на хълма. После ще успея ли да имам мистери към нея без да ме стрелят от средата? Оп! Обект 416. Оп! 241. Хареса му на този обект 416. Така пишката му стана. Имаме, моля го оцелиме пак. Той изстрел май не беше попадение. Оп! Т-49. И Т-49 не ме светна. Много интересно. Абсолютно бях сигурен, че имаше визуален контакт между моя и неговия танк, обаче явно важно не е много як. И сега продължаваме да се опитвам да... кой ще е 54-ката ли? М103. Цели го в предната част на купола, малко преди уредието, и там е абсолютно невъзможно да го пробия с 237 мм пробивност. Ако имах повече, примерно 260, 270, 300, можеше да успея. Оп, Т-10. Тир 9 руски танк, тежки, тежък. И този снаряд, не знам къде отиде, ама някъде отишъл. Отишъл да се поразходи. Тигър 2 отстрани, никакъв проблем. Там е 80 мм броня. Оп, обект 416. Малко повече. Малко повече напред му пусна, не очаквах, че ще спре и че ще го убият на място, ама сега, случва се. И сега чакам. Имаме само един Центурион 1 на хълма, който свети, който така, има възможност да светне тия 4 вражески танка там. Тук прицелих уж, ама снаряда реши да ме тролне. И когато снарядите решат да ви тролват, това не е хубаво. Аз опитвам да намеря изстрел по тая пантера, пречи ми къщата. Предисно така ще можете да я щупите. Ама реших, че няма да си струва в момента да си хъба снарядите. Между другото, така, наблюдайте този Е-50М. Техния Е-50М. Panzerschreck Dona 3. Това ще бъде техния герой на Райхстага. Светнаха ме. Това ще бъде човекът, който ще реши, нали, какъв ще бъде края на тази игра. И за двата отбора. Сега играя предпазливо, разбира се. Всеки път, когато ме светнат, давам назад и на така, зигзаг се движа, защото всеки път, като ми светна лампата, очаквам, че артилерията ще ме разколачи. И сега видим от това М103. Снаряда отива обаче пред него. И сега един див ST1, който идва насам. Пробив, не знам, това бот ли е, не е ли бот, не знам. Мигът, който го пробих, той се обърна към мене.
Не мога да ви кажа дали беше бот и дали не беше бот. Ама, нали. убихме го. Все още някой да светне горе на хълма. Центуриона, страх ли го е, какво? Резултатът е все още 3 на 3. И аз цъкам по карта, къде трябва да се сметне, защото... Не знам, нашата артилерия няма килове, тяхната артилерия няма килове. Той е 50 почи, през цялото време седя там, на средата. Никой така не се е занимавал много-много да му обърне внимание. Аха, добре. Моят стар другар пантерата. Оп, 262. Много добре. Разбира се, за да пробиете пантера 8 и 8 не ви трябва злато. За нея ви трябва минимум 150 мм и можете да пробиете почти навсякъде. И сега някакъв луд див, нали, див Black Prince се появява. Мислейки си, че няма никакви врагове тук в средата, ама нещо... Не му се получи работата. И беше почти убит. Ето го пак. Оп! Епедес е... Нямам изстрел към него. И дърпам назад, разбира се. Никога в права линия. Все на зигзаг. Защото артилерийския снаряд... Тази артилерия специално може да ви убие на един изстрел, когато сте на пълна кръв. И това не е приятно. Мога да ви кажа, че не е приятно. Играл съм с руска артилерия 7 ниво, която е със същото уръдие. И съм ланшотвал Тигър 1. И тук даже вече се моля на Центуриона да светне на хълма. До там съм стигнал да се моля на съотборниците ми да светят. Нали, трябва си явно. Да ми се помолиш така. Обаче загубихме 1, 2 и 3 линията, що годе. Това не е много хубаво. И сега виждам техния вражески Т-10. Прицелвам. Знам, че там е МЕК. 273. И не трябваше да се мърдам сега тук напред, защото ме светнаха. Успявам да му напивам последния ми златен снаряд обаче и да рикоширам веднъж и още веднъж да рикоширам, може би от тигъра горе или от пантерата. Там определено така ми вдъхна малко кураж, че рикоширах на тия така уръдия, които принципно трябва да минат през моята броня. И разбира се, след като сте изчакали няколко секунди да се деспотнете, продължавате да ги упъвате и след това пантер. Айде бе, моите момче, мръдни напред, бум, шака лака. 212 е много нисък рол, като сметате, че 240 е средното. А тук снаряда просто го прескочи. И сега тук е много рисково, съм светнат, обаче реших да вкарам един насляпо. Защото до този момент си мисля, че просто няма как да ги победиме тия, моите нищо не правят особено. Както можете да видите. Най-интересните индивиди са и там. Патън, който кампи в базата. И това с него не виждам какво е. Но май е... Какво е това, бе? Не е Вафентрегера или нещо друго, просто е умрял там. Не знам, там прекалено много хора са били там. И сега се обръщам, вие дали ми стрел към Т-49-ката? Нямам, за жалост. Добре. И продължавам да видя дали мога да светна някой. Оп, STA-2. STA-2 е много мека кочина, обаче нямам добър изстрел към нея. Добрата страна ме оцели Индиен Панцер. Индиен Панцер е кампи там. По линия 6. Оу, и само оцели Е-50 вече.
На 505 точки живот съм. Ей, тогава се появява вражески М103 и аз си викам, сега си еба майката. Първият изстрел, така панически изстрел, разбира се, снапшот. Някой го тракна и аз успях да го убия. Ах, този из. Ето го и този див Индиан Панцер. Стрелям. Той не ме отцелва. Аз пак го стрелям. И на таран. И от тук ми да им дава камикадзе, той е Индиан Панцер. И сме убива артилерията, най-накрая. И играта от сега, от този момент насам, се развива много, много скучно, що годе. 11-8 резултат, как можете да видите. 7 човека срещу 4 човека. 13-9 вече. Е50 беше направено в свободен опит от STA2. Как можете да видите, тяхното Е50 има 4 убийства и все още е живо. 13-10, 13-11, Е50 има 5 убийства вече. Мъчат се с едно STA2. Наистина се мъчат с това STA2. И четирима души не могат да ръшнат и да убият едно Е50М за още 2 минути до края на битката. И тази игра ще завърши реми, като те не успеят да убият последния вражески танк. И той, както виждате, на една, около минута преди края на играта, той остава на 138 точки живот. И на толкова и ще си остане, като нашия Центурион 1 не изжелая да рискува да му влезе, да го ръшне, да се опита да му рикоше един снаряд и да го убие. А Патана няма никакви така умствени способности да мръдне на А3-4, за да може да има изстрел към Е50-ката, докато глупава мосва, или да мръдне надолу по щитата и да мръдне по Е-линията да му влезе в гръб. Обаче тия урунгели прекалено много време се забавиха и това резултира в, разбира се, да, ето той е изстрел, можеше да бъде убийство за Центуриона и, разбира се, победа за нас. Но той реши, че, нали, няма значение. Играта, макар да завърши реми, аз си взех лентите. Вторите три ленти, взех си танков аз, бияч, штраба за поражения, съюзник и камикадзе. В тир 9 игра на Огнена дъга или така наречената прохоровка версия 2.0. Втори по демидж от моят отбор, 3290, с 1208 базов опит, 23 изстрела, 15 попадения, 13 пробива и даже 1400 спот демидж. Разбира се, 40 000 кредита загуба, това и с премиум ще е загуба, защото изстрелях 15 златни снаряда, но си струваше, защото взех втори таленти. И сега моят тигър е много по-красив. И да, надявам се толкова да ви харесва мой падони. Ако желаете да играете немските тежки танкове по линията на S100, ви ги препоръчам абсолютно горещо, защото ги имам всичките и са страхотни машини. Страхотно удоволствие ви прави да просто да си играете с тях. Тигърът, Тигър 2, S75 и S100. Феноменални. И да, благодаря за гледането и нека силата бъде с вас. До следващия епизод.